Днес ще играем Minecraft. Този път няма да имам пак епизод, а ще е Survival Games. Ще играем всеки за себе си, така да го кажа. И нека да започваме една игра. Искам да се пробвам колко съм добър на... Не съм играл отдавна, исках да се пробвам колко съм добър. Къде да влезем? То е сет, но къде да влезем? Ще влезем тук. Чакай да видим. Приятели, ще спра клипа, за да не чакате това време просто така, какво да си, или пък мога да го опозна. Какво да кажа, вече скоро ще направя последния епизод за сезон 1 и после ще направя сезон 2. Няма да спирам поредицата, просто ще направя втори сезон. И този път искам да ще играя повече, защото в първи епизод не играех толкова много. И чакай да започнем да разкажем играта на тези слабаци. Хубави неща ми се паднаха. Така си взема така към бронята си. Да умятам това. Чакам той вече да почнем да бием и той ще му разкаже играта в кръв. Чакай. Бегай. Не. Реванш? Не съм умрял, това беше само... Как да ви покажа? Съм много добър и да видите какво става като умра. Това беше само една игра. Просто първа игра. Нормално. Никой нищо не е видял. Здравейте, пичове. Това никаква игра не е била. Това е просто излагация. Никой нищо не е видял. Така, втора игра. Това място го познавам много добре, така че мисля, ще се справя 1, 2, 3, 4, 5 и смени 6 души. Да се бием. Ще ви разкажа играта. Надали. Не знам. Така, започва. И 2, 1, тичай. Дай. Знам, че по принцип тук има по-хубави неща. Стой. Храна. Добре. Взимах си броня. Така. Бе. Добре, защо веднага на мене, бе? Защо веднага на мене, бе? Хора, писна ми просто все да ми влизат на мене. Това просто не е честно. Аз ли съм в тази ера? Не мога да разбера защо се така става. Но няма... Какво да кажа? Започва нова ера. Хора, ще спра клипа докато започна играта. Ама тук сме много. Да, хора, ще спра за сега клипа докато започне играта. И като започне играта, ще се върна. И така, хора, останаха 30 секунди докато започне играта. Дано този път искам само един чест, който да има храна, броня, един меч, да се махна, да пазя, да се бия, да ги убия и да спечеля. Добре е да съм поне на
Така да, пето място пак съм бам, да не умра веднага от играта. Броня и мечи, това ще съм съгласен. Ай. Добре. Става. Хареса ми. И сега бягам. Бягам за живота си. Добре бе. Аз трябва да се направя копчетата по-големи. Просто не знам колко по-големи. От той нещо да ги правя. Умри! Трети имам 2 кила. Така, приятели, убих 2 кила. Убих малко хора. Оле, маре. Аз тук се оборудва хора. Ето сега ще им разкажа играта. Така. Хора, мога да отдишам вече. Някой да ми влезе вече. Ти не май страх вече. Не бъдете никога слабаци и бийте се. Сега слизам долу и да ги мята. Някой да се пробва. Не виждам никой. Ето там. Да ги видя много ли са силни направо. Сега им влизам и ще ги убия. Какво правят? Добре, не се махам. Клинча стил. Fuck you. Не! Оф, стига. Слабак съм. Добре. Така, място, моля ви. И така, хора, това ми се да е епизода. Надявам се да ви е харесал. Един палец нагоре, абонирайте се, subscribe please. И ако ви харесва, просто напишете един коментар или нещо. Ако не ви харесва, пишете, моля. И да, до скоро!